недопустимо за една държавна институция физическо насилие. Каквито и да са позициите на един народен представител, както и да гласува той по дадени законопроекти, никой няма право да упражнява агресия физическа срещу свой колега. Ако това може да се случи на народен представител, то може да се случи на всеки български гражданин и всичко, което се случва тук, може да се пренесе в обществото. Затова казвам, че е недопустимо. Качих това видео, за да видят и другите хора, широката общественост, какви всъщност са Възраждане и да си дадат сметка, ако тези хора получат реална власт, в какво общество бихме живяли. Нещо повече, по същество. Ние виждаме една част може би от тази случка. Няма предистория случката. Бях в коридора. Един и същи коридор ползваме за парламентарните стаи. Колегата от Възраждане мина покрай мен и ме нарече с обидна квалификация. Не искам пред вашите камери да я повтарям. Тя е пе, довършите си я. Няма да... Извинявайте. Нека да кажа още нещо. Закона, който беше прият вчера, независимо на кой му харесва или не, тогава казах, целта е една, да се насажда омраза в нашето общество, омразата е факт. Тези хора са изпълнени с това и това очаква България, ако те управляват. Вашите коментари относно закона, който вчера беше прият, това ли е причината за нападение? Абсолютно съм убеден, че е това причината. Нека да напомня, че колегите от Възраждане, това може да го зададете като въпрос към всеки от нашата парламентарна група. Те редовно казват, ще отидеш в Белене. Защо и какво ги привлича в Белене, представа нямам. Но те казват, ще отидете в Белене, ще чукате камъни там. Това може да ви го разкаже всеки депутат от нашата група. Тоест, на ваше въпрос, дали ще взема мерки, няма да оставим това без реакция. Естествено, че Възраждане няма да постигнат целта си и да изплашат, да притиснат или да забранят на някого да говори. Помните, че имаше случаи, в които бях свален от трибуната принудително. Това в нормална, свободна европейска държава в 2024 година няма да се случи. Възраждане няма да успее.